Една продукция на Краси Продакшн. Поздрав за Иван и брат му Краси. Душманите отдалече гледат, мразят, пак говорят. Зависта ги яде отвътре. Братя Краси и Иван са на мнение, че за завистливите Иван казва: ако Бог на мен не дал 5, нека на вас да даде 10, но вас ще ви чувъркат моите пер. Подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Иван казва: подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Иван патрона е на мнение, че завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ви не издържа на нищо жалкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ви не издържа на нищо жалкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Петката моите понякога струват повече от чуждите 10. Защото не е важно колко пари държиш, а как ги въртиш. Някои имат много, ама не знаят откъде им идват и къде им отиват. Аз може да съм с малко, ама всяка стотинка ми работи. Докато другите броят, аз умножавам и накрая не се гледа колко си имал, а колко си направил. Подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Хайде, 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 хайде! Братя Краси и Иван ви казват: дразнете се още. Злобата ще ви довърши. Има да се учите от братя Краси и Иван, как да не бъдете мърши. Един от вас не излезе истински човек. Завиждайте ни, ние ще си правим нашия кеф.